Протести и шествия имаше и в Благоевград, Шумен и Бургас. Там проблеми с органите на реда нямаше. Да видим в секунди картина от тези градове. Повече от 300 благоевградчани излязоха на протест по централните улици на Пиринския център в знак на съпричастност към случващото се в страната. С бойни викове и българският трикольор в ръка, протестиращите се опитаха да събудят гражданската съвест на безучастните в драмата на българското общество. Защото ни писна да живееме от тази държава и да ни мачкат. И то да ни мачкат малцинства. Защото сме съпричастни на родителските мъки. За да не се стигне до ексцеси и инциденти, екипи на охранителна полиция следяха обстановката. Нямаме данни индикации, че случая може да бъде повторен и в нашата област. Полицейски патрули има по всички ключови точки на града и те ще останат по местата си, въпреки че протестиращите се разотидоха, обясниха от прес-центъра на областната дирекция на МВР в Благоевград. За новините на ново от Благоевград, Деся Атанасова. Шествие срещу безредиците в Пловдивското село Катуница имаше тази вечер и в Шумен. Мирно, тихо, кротко. Нашата цел също е такава, нашата заедно. Организиралите се около 200 протестиращи бяха от две различни групи в социалната мрежа Фейсбук. Да се надяваме, че е мирен. Ако има провокации, се случи най-логично. Протестът е със справедливост. Шествието тръгна от градската градина. Това не е държава. Защото не може заради един, който праща хората си умишлено да убиват невинни момчета на по 19 години, да плащат тежест на живота си, а на него да не му правят нищо. Протеста завърши без инциденти, но не и без провокации. Кандидат за кмет и общински съветници от политическа партия се възползваха от ситуацията и раздаваха листовки на протестиращите. Двете групи се разграничиха от тях и заявиха, че не искат шествието да се политизира. За новините на ново от Шумен, Ася Йорданова. В Бургас в протестния митинг се включиха над 500 души, основно младежи и девойки. Явно респектирани от големия брой представители на полиция и жандармерия, до настъпването на мрака младежите не показаха, че протестът ще се състои. Събралите се реагираха агресивно срещу всеки опит да бъдат снимани. Все пак протест имаше. Продължиха с шествие по улиците на Бургас, охранявани от полиция. В района на гарата част от протестиращите подгониха няколко от обичайно просещите там роми, но до сериозни инциденти не се стигна. За новините на ново от Бургас, Цеца Алексова.